Здравейте хора, аз съм един от членовете на The Galaxy Team и днес ще снимаме на Stranded Deep. Ще започна от начало. Това ще е като един вид поредица уроци. Би трябвало след малко да зареди. Също така с другите сме решили да снимаме на други игри на Call of Duty, на CSGO, и на Minecraft и на тази на Stranded Deep. Сега ще направим коктейла и ще го запалим. Сега ще го вземем и ще го изпием. Сега ще изчакаме малко. Така и сега да се върнем на място си. Така, след малко ще започне турбуленцията. И като започнем да се накланяме, значи ще се разбием. Ето, падаме. Така, сега трябва да излезем. И да се качим в лодката. И това би трябвало да гръмне, но аз ще го скипна. През Z се скипва. То гръмна. Така, ето на острова сме. Страшно забива, не знам защо. Не знам дали така ще е на клипа, но тук на мен ме забива страшно много. Просто от 2 дена нещо ми става с компютъра и... Така. Значи ще започнем с брадва, ще направим. Да съберем материалите от острова. Така. Ако не знаете, този часовник се вади през F. Така, ето сега ще ми трябва въжета и го видях къде е. Така. Може има още някъде другаде, но за сега ще са само те. Така. Ето тук ще го очистя и ще се заселя тук. Така. Пръчките ще са тук. Въжетата ще ги държа тук. И палмовите листа някъде тук. Така, сега да си направим брадвата.
Също така ще се направя и чук. Ще им трябват и двете лъжета. Вратвата и чуката. Тези двете ще ми трябват. И ще се оставяме ето тук материалите. Значи водата и храната ще ето тук и тук. Не знам. Бъде сега тук. Това запалката ще е тук. Чукът също ще го оставя, за сега не ми трябва. Забива страшно много. Тук се бъгна. Къде отиваше? Чакай! Не, завивам страшно много. Така. Пак се бъгна, Спри се. Не, спри, бе. Явно ще го взема с мене. Спри, бе. Спря. Така, сега ще разчистя тук. Малко бавно става. Колко значи? И първо ще направим легло. Така да отсечем и листата. Така. Пръчките ще ги оставя. Листата ще са тук. И храната ще е тук. Така. Сега ще ми трябват въжета. Добре. Така. Сега да потърсим въжета. Ето. Мисля, че две няма да са недостатъчни.
Така че ще потърся още. Ако не, ще изчакаме днес да порастат. Картофи. Така, може да изяме един. Така. Ето тук. Но това е дето го очакахме. Мисля. Сега ще проверя. Не, значи добре. Значи са две. Така. Не. Чакай, че вече не помня къде се засилих. Е тук. Така. Имаме една пръчка, ще идем още 5 или 4, не знам. Абе, ще взема още 5. Не, всъщност взех 6. Добре, това би трябвало да ми стигне. Да. Обърках се. Така, и палмовите листа. И да видим. Въжетата. И сега, да. Значи трябват на 4 въжета, 4 палмови листа и 6 пръчки. Така, къде да го поставим? Тук. И сега се връщам. И хора, отново съм тук. Значи, ето го леглото. Видяхте го. Сега ще направим foundation. Знам, че той се прави само от пръчки. Така. Сега да оттичам малко. Не, това ще махнем. Би трябвало да стигне. Така. Падна един кокос. Поне само аз един видях. Отново почна да забива. Отфа, баш бъдна такова. Не знам дали я видяхте. Така. Ето е втори кокос. Да отсечем това. Така е готово. И ще отская палмовите листа, за да не ми се пречкат тук. Така. Ще оставя пръчките тук. И листата тук.
Костя е тук, където са си. И така, да извадим чука. И ето го Foundation. No. Мисля да го направя някъде тук. Не. Абе. Не знам къде да е. Ще го направя тук. Ето тук. Това беше от мен, хора. И до нови